Защо правя това видео? От 17 декември в продажба е отново Академията по хомеостаза, втори поток, но вече има нов курс. Курс по таласонутрициология. Този курс е разработен от президентът на компания Вертера и включва 20 годишен опит на нашия президент. 20 годишен опит с тези продукти, 20 годишен опит с храната, с хомеофудовете, с хомеостазата. Ще има много практически занимания, както имаше и в първия модул на Академията по хомеостаза. Много бонус уебинари, които имахме на запис. В началото можеше да са на руски, но в последствие ги имахме на запис на български. И от всеки вебинар можехме да почерпим информация за себе си, ценна информация за себе си. И в момента има такива уникални възможности, особено за хора, които не са студенти в първият поток по Академия по хомеостаза. Двата курса са на почти половин цена. Повече информация ще дам на лични, защото наистина информацията е много. Утре ще има специален вебинар с преподавателите и в двата курса. За Академията по хомеостаза мога да споделя впечатления. Знанията са напълно на достъпен език, разбираем и всеки взима за себе си това, от което има нужда. Има във всеки аспект вебинари, за всеки раздел на здравето. Всеки може да вземе това, от което има нужда. Въпросът е дали ще се възползвате от тази възможност. Аз искам да ви зачета само някои от лекторите. От модул 1 започни от себе си. Влизам в първи урок. Нямаме право да снимаме уроците, да снимаме видеята, иначе бих ви показала подробно как изглежда Международната академия по хомеостаза отвътре. Така, какво е хомеостаза и защо без нея не можем да оцелеем? Това е първият урок. А, Има видео, има презентация, има материали, като лекторите са наистина много ерудирани, известни руски, международни лектори, медици, експерти, изследователи в медицината, разбира се, в тази област. А, Темите са много интересни и, както казах, всеки намира за себе си това, което му е полезно. Няма да издавам повече информация. Ако вие се колебаете дори дали да вземете участие във втори поток на академията или на курса по таласонутрициология, пишете ми. Пишете ми, на линия съм да дам отговори на вашите въпроси. Курсът по таласонутрициология включва също 3 модула. Той ще бъде 512 часа, академични часа. Ако сметнем един академичен час на неговата стойност, стойността на курса ще излезе много, много в пъти по-висока, отколкото е в момента. От 1 януари ще има повишение на цените, но курсът по таласонутрициология ще бъде полезен не само за лектори, за доктори, за хомеопати, за нутрициолози. Той ще бъде полезен и за фризьори, за козметици, за хората, които имат желание и амбиция да повишават своите знания и да се преквалифицират, защото също ще имат законен сертификат от Медицински университет в Русия. Това е, което мога да споделя, мили приятели. Във време по Коледа се случват чудеса, във време, в което хората харчат луди пари за подаръци, помислете за себе си, помислете като стойността на тези курсове не като похарчени пари,
а като инвестиция във вашето бъдеще. Защото наистина никой не знае как ще начертае бъдещето си и какво го очаква напред. Аз мога само да съм благодарна за това, че винаги се възползвам от всички възможности и за това, че тази година отново имам възможност да си подаря още един курс. Курсът по таласонутрициология. Разбира се, че си го подарих. Разбира се, че очаквам с нетърпение отново на 17 февруари да започне този курс и да споделям опит. Благодаря за вниманието. Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете удовлетворени от себе си и по този начин заразявайте и обичайте хората около вас. Това, което излъчвате, това се връща към вас стократно. Бъдете здрави и прекрасен ден от мен.